Какво става, хора? Ние съм тук с Неймар и Злати. Нещо. Виж, човек, бъгва ми са. Етко ми е пръста, пък виж как е тук. Хора, това е малко заради това пръст. Ма човека, той виж къде ми е. Ти до там трябва да гледаш. Здравей. Сега ще играем в втори сезон. Вече имаме едно чабълка яйце. На Драко. Покажи на тия хора как саме. Имаме нощ. Не сме читвали. Не сме. Ама не сме. Падна ни са от спалнер. Да, видяхме. Да. Някакъв късмет. Ето го Стронгхолд да ни вълъжиме. Да, тук. Да знаете, се намира много подклади. Всеки път е подклади. Не всеки. Не всеки, ама повечето път. Да, повечето. Сега, Стронгхолда така. Аре бе, дай бог. Неговата вяра. О, добре, спря го. Аре сега да отиваме. Отивай. Ето да ни вълъжи, бе. Ето аз го знам на Исус, къде е. Ето го. Сега влизаме в една. Яйцето е у нас, така че няма да има... Няма пук на Тендерман, нали веле? Ти си доказателя. Нямаше, но и да нямаше. И дно. Те се стреснаха, защото Марти като би Драко, те се стреснаха. Как се стреснаха с Бебе. шарпено меч. Пък те са милиони, като да нападнат щъп. Те на един удар ми правят 4 сърца и с диамантен сет. Пък, защо не отидеш в другия агент? Нямам Ендер перла. Ендер перла. Нямам. Той с Ендер перла само може да се прави. Да бе. Ето виж как е. Има бикън. Ето трябва да имам Ендер перла, защото е с бедрога, не остата. Може и да отидеш до нея. С камънчета, ама ако имаш изобщо. Имам. Колко да имаш? Колко да имаш? 2. Пак е нещо. Пак е. Фак! Ето номер винаги става в Skywars при мене. Е така слагам, скачам и падам. Иначе винаги не скачайте първо и слагайте блокове, защото това е на живот и смърт. Да, живот и смърт. Както някои в почтата, не в почтата ми викаха, че си усрах цялото село. Почнах да от начало. Бей, това ми изглежда бая високо. Чуйте се той. Чуих се да се расти, казвам тук. Аз колкото съм... добър съм на Skywars. Хора, айде почваме да строим. строим. Да трябва да търся някакъв Неймар с корен шап. Видим? Така де. Кой? Търси. Ще търся. Твоя подарък кафе. О, Там е. PlayStation, нещо там. От сорта. FIFA 17, PS2 17, новите бутонки на Неймар. Това е 200 лена, но... И за още неща да прибавим още 400 лева, 600. Аз само си поръчах една книга на пакта, представяш ли се? Ето го вторият. Хора, не искам да ви плаша, но това е моя. Това е моя гъс! Ако пусна една такава перла, какво ще стане? Няма Къде? Ма как ще влеза аз ям нито една перла? Дали знаеш, ако сложа и тук яйцето, той ще се телепорти във втория енд. И хора ще се върнем, когато намерим поне една перла. Поне. Две. Защото няма как се върнем. Хайде. Сега ще се върнем. Хора, минахме с големи мъки. Намираме поне 2 ендер перли. Търсихме тук с Виле 30 пъти. Нали, Виле? Да.
Сега хора, отиваме във втори енд. Да срещат. What the fuck? Ще нападна! Виде. Дръж ме за ръката. Ето ни във втори енд. Сега се въбрам. Гларус и Марус. Гларус. Урле. Гларус и Марус. По-леко е, ще ти пръдна и няма сълсичка, еси. Виж как е бъгнат глара. То Гларус е. Гларус. Бах ти Гларуса, чек. Гларус такъв. Искам да има такова сега. Това остана на едно живот. Сега човек търси. Това сама си тук се играх и то остана на едно живот. Истина ли? Да бе, виж бе. Но това... Хора, сега... Пише екран на снимка, да, че съм го направила аз. Каза ли го на Габо? Не, още. Ама сега отивам. Така. Говното ли? Аз чух говното. Това бе, може. Отивам да си слагам говното. Чупетка. Kada чупа. Ай, добре. На здраве! Гларус, Муарус и котни пани ще гребеме. Пут. Виде, стига съм вманиячавал по тия потки. Обсидиан! What the fuck you? Стига ли ми толкова? Гларуси, веле. 4 гларуса. Ето ли гларуса. Сега търсиме за крила. Твърди ми са. Ще да пръдна ли? Пърдя като куче. Изкача чути. О, вижте, още едно има такова. Още един втори ентима. Това си да се върнеш. Да, той има два такива. Къде тук? Къде бе? Не бе, друг. Къде замъкъв не бе? Няма го той. Тъй трябва да го търсиш. Знаеш ли колко блокове е от мене? 350. Хиляди. Аз съм съмнял. О, снимката ми е готова. Добре, чукай. Чукай. Човек сега да го видя и тук качвам се нагоре и няма никакви крила. Ставаш ли ето срал? Аз стила нов клюк. Да какво? Чакай, дай да го видя. Виж тука. Е така отстрани. Да. Чакай го гледах. Уу, така ще да джамба. Така. Рага. Чейко, аз се прибирам тук, защото не ми се иска да убирам. Чакай сега. Цула не ми е пулка, това не го вярвам. Да го направим. Ко? 47 пред Не го вярвам. Едната би колкото ми е 9. 48 ще ма налият. Аз ще ги... С една повече. Още 3 да направим. Човек, аз ще ги разчукам пак. Не ми скламазда. Как така, някой се скача и ни умира. Човек, аз искам да искам. Вече сложиш долата си. Искате, може да я видиш. В газа ми. Пред. То вторият направи ужас, още няма. Човек, кошава и дерпер. Чакай да я покажа, бе. Къде? Нищо не съм виждал. Това ми е новата снимка. Айде. Да знаете. Това е новата снимка на Мини. Може ти да сложиш някаква новата. Айде, сега учавам се в портала, страх май вече.
Да. Може някакъв ендерман да ме застреля така. Ето сега и... Знаеш, че ендерманите така хич няма да ги забавиш, те могат да се целят по тъбите. Да, ма нали знаеш, че... че камъните им дават пойзън. Марти, аз знам как да се защитиш от ендерман. Слагаш вода до себе си, скачаш. Тук ще. Аз имам вода. Много блокове. Майка му! Няма бета пса. Добре, телепортах се. Върнахме се, сега трябва да се тръгне. Видя ли как ще я нападна Дебилски? Видях. Не, че Дебилски не направо да ги казвам. Че и легендарка имам в ръка. Ма нали имам ендер перли, мога да се телепортна пак. Оф, ко се мъча тук, дай една ендер перла и така да застрелям и съм там. Дигото. Какъв човек има тук? Дебил? Ледехо. Чай така скипниме. И надявам се е тъпото. Не е тъпо. Не е тъпо. Мама вика, че не е тъпо. Шугър Кени, даже не съм го видял. Гледайте как се спами като мъж. Виж как се спами да се научиш. Е така се спами. Така се спами. Спамиш около себе си всичко, когато ти падне. Гледаш си? О, да не снимаш! И кой става хора с Демар 234, нещо снимам 9 епизод на Clash Royale. И двамата снимам. В момента сме минутка съм. Е, така се спами. Виж ме. Ще се спами, гледаш. Чупиш всичко и той пак го удръж. Чупиш като гъс. Надявам се видеото да ви хареса, лайк бутона. Раздавам джуниори за лайк, айде чао. Вкусни са. Които ги искате, ей там са в гол джуниорите, айде чао.